Добър ден! Интересни неща стават около нас. Аз не случайно нарекох този репортаж Есента на шпионите. И някой много се изнерви. За какво става реч? За общо взето разкрития руски шпиони, заместник военния аташе в Белград, който предава пари на пенсиониран офицер от сръбските военни сили. Ще кажете рутинна операция, нищо особено, такива неща стават най-регулярно, но проблема какъв е? Проблема е, че тази информация, по начина по който излезна, очевидно не е операция или не е операция на сръбското контраразузнаване, или е на такава част от него, което смята, че по официалните канали не може да стигне информацията до някакъв развой и поради тая причина предпочита пуска информацията по анонимните канали. Така ли иначе обаче в това деяние беше заподозрян българска намеса, български човек. И това, разбира се, го направи сръбският депутат Дречун, който е много интересна фигура. На пръв поглед изобщо не е негова работа да се занимава с тези неща. Виждате го на снимката. Той е един човек, който се занимава с отношенията на Сърбия с Косово. Не де Стамбул, не де Ямбул. Но той е вокалният, т.е. човекът, който най-активно озвучава най-различни теории, включително и версиите за злокобната българска намеса. На мястото на нашето външно министерство изобщо нямаше да реагирам. По една проста причина. И да е вярно, и да не е вярно, това винаги предполага, че той, който мълчи, остава другите да гадаят дали е вярно или не. В дадения случай, разбира се, външно министерство си е в правото да реагира на тези нападки, но пак не е реципрочна работа, защото той същия Дречун играе ролята на Жириновски, т.е. на този официален, да речеме в кавички, луд, който говори неща, които официалната власт не може да изрази. И на такъв човек да отговаря българския външен министър е просто глупава работа, но както и да е, сторено, направено. Но това, което е притеснителното в случая, и защото всичките приказки на Дречун за мощното българско разузнаване, за това, че едва ли не, дори и президента Вучич се подаде, като заяви, че присъствието на български военен аташе или хора от военната ни мисия там с униформи на някакво събитие било нарушавало протокола. Нищо подобно, или Виенската конвенция. Нищо подобно. Той и български офицер си е с униформата, няма нищо скрито. Очевидно е там, нали, опознавателните знаци са му ясни, на официално място, от никого не се крие. Изобщо трудна работа, но за какво правя той коментар? Тази история няма да утихне. Тя ще ескалира и основанията за това са на лице. Какъв е обаче проблема? Че не само разкриха българската връзка и български източник на тази цяла история с идеята, че България, която на Бойко Борисов пусна самолетите с С-400 да прилетат на Сърбия, нали, видите сега същата България, нарочно хората, които не били доволни от това, че сме пуснали С-400, са направили, скорили номер на нашия премьер, та са спретнали тази шпионска афера. И кого заподозряха? Белинкат, ама не целият Белинкат, защото тя е огромна организация, а българският разследващ журналист Христо Грозев, виждате го, който няколко пъти се опита да опровергае официално разпространената от тази съобщение, че именно той е източника на тази информация. Какъв е проблемът в случая? Проблемът е, че ТАСС разпространява информация, която е не само невярна, но и веднага са последвали вълна от заплахи за живота на Христо Грозев, в който живее в Виена, и на неговото семейство. И тук работа изобщо не е за пренебрегване, защото имаме както сръбски националисти, които, знаете, са убивали премиери, т.е. тази полукриминална, полувоенна форма, която организация, която винаги може да се разправи с неудобни или посочени от тази хора,
както и всякаква друга ГРУ или производни на тях структури, които също могат да се справят или поне да се опитат да се справят. И тук идваме, пренасяйки се тихо, от ГРУ казахме, към една друга, едно друго разследване пак на Христо и не толкова него, колкото на Белинкат, в което стана ясно, че една група от 8 души в ГРУ са се занимавали с аферата Новичок, т.е. опита за отравяне на Емилиан Гебре. Виждате го на снимката, неговия син и изпълнителният директор на Дунарит. И сега тук забележете най-важното, за което правя този репортаж. Излиза, че има много странна координация и съвпадение между действията на Делян Пеевски и неговите компании в опита да превземат Дунарит и опита на агентите на ГРУ да ударят същия собственик, който пречи на Делян Пеевски да вземе Дунарит, т.е. Емилиан Гебрев. И тук имаме две хипотези и двете са злокобни. За координация на действията между Пеевски и руското военно разузнаване, което е допълващо действията на едини и на други. И тук е въпроса, кое е първичното? Дали ГРУ е искал да отстрани Гебрев заради това, че той е представител на една независима и не подаваща се на контрол бизнес структура, която допринася между другите и за увеличаване на българския военен износ, оръжейен износ и бележи доста големи успехи, включително на пазари, които са считат се от Русия, респективно от ГРУ, за нейна вотчина, т.е. за лични пазари. И вероятно това поражда гнева, тъй като български оръжейен износ е доста значим. Както вече бяха изнесени данни, над 60% от износа за пазари на непродукция, която от страните на НАТО, т.е. нелицензирана продукция на НАТО, а тази, която би трябвало да бъде в полето на Русия, се изнася от България. И ето ви разковничето. Защо Сърбия започна да се гневи и да разправя, че ние сме снабдявали същите руски опорки, че ние сме снабдявали терористи с оръжие. Едно към едно. И ето го Делян Пеевски, който вие го видяхте. Той вече започва да координира. И сега пак казвам, дали кое е първичното, дали ГРУ действа, а Пеевски помага и осигурява местния резервен канал за натиск чрез корпоративни структури, или преди това Пеевски е действал, за да завземе Дунарит, т.е. да мине под негов контрол и в тези негови усилия ГРУ са му помогнали, в смисъл по негова линия. При всички положения, тези два въпроса, които ви зададах, говорят много. Говорят за едно сътрудничество, една намеса, което се опосредства през олигарха Пеевски и през подчинената му прокуратура, което прави на пух и прах всякакви приказки за тъй наречените одобрени от Америка и от САЩ главен прокурор Цацаров и главен прокурор избран Гешев. В каквито и разновидности това да постъпва. И още по-лошо, за тези двамата стои безгласен, с мълчаливата си подкрепа и премиера. А щом ГРУ действа на българска територия и координира действия с български олигархи, значи нещата са много, много сериозни. Това от мен.